Хора, аз съм Яни и днес продължаваме с Stitch Gunks. Най-накрая това отиваме да си направим една мисия. Най-накрая, хора, този клип няма да е много дълъг, аз ви гарантирам 10 минути ли, откъде да знам. Фак, какво стана? Трябва да слизам ли? О, да, трябва от тези взимам. Стига да имам място. Фак, бе, що изкарваш пушките? Няма място, за бога, фак. Раница. Това ще го продам. Хората тази играе на турски. Но какво да се прави, харесва ми. Stitch Gunks, motherfucker. Така, да взимаме. Хайде. Да се вижда супер, защото си наемах нов слимат за бога. Защото аз само снимах. Фак, какво стана, бе? Бати фейл. Просто обичам да казвам фейл. Не е фейл. Хора, аз ще спра да видя как се чувам и ще се превключа пак. Хора, аз се върнах. Каква е тази шибана музика, бе? Бати фейл, какво натиснах? Така, да си продължим. Да видя къде е. Да, бе. Отзад имаше нещо. Тук няма нищо. Да, е там. Има едно паднало. Хора, свърши мисията. До тук мисля приключвам с този клип. Надявам се ви харесала, ако е така. Моля ви, харесайте го. Оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал. Бъдете пак с мен в следващия клип. Чао!